помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Уважаеми господин президент, уважаеми гости, добре дошли на тържественото откриване на спортна зала Самоков. Честит празник, Самоков, скъпи приятели! Винаги съм вярвал в това, което е изписано в няколко пана тук в залата, в самочувствието, което имате, че Самоков е град на спорта. Самоков е град на спорта и са го доказали тези повече от 50 олимпийци, за които и кмета спомена. Доказали сте го с блестящата организация на редица първенства по ски олимпийски дисциплини, по мотокрос, по бадминтон, по аеробика, първенства от международен световен мащаб. И затова смятам, че във всяко отношение Самоков заслужава тази великолепна зала. Не се изхвърля. Последният път, в който съм видял такава зала, това беше на Олимпийските игри в Атина. Тоест, вие имате една в истинския смисъл на думата олимпийска зала. Една зала, в която ще може да се развиват над 20 вида спорт. И вашите млади шампиони, а аз знам добре, че вашите борци баскетболисти са в челото, понищо не отстъпват на своите връстници в национален мащаб. Тази зала предоставя чудесни възможности и аз съм сигурен, че най-щастливи ще бъдат именно младите хора, които са тук на първите родове и от които, убеден съм, ще бъде следващите или следващите олимпийски и световни шампиони от ръка на професор Петър Киров, който току-що чухме. Искрено им го желая. Пожелавам всички ви да запазите тази воля, тази енергия, този характер, така както го направи кмета
и Общинския съвет, защото в тези трудни времена да заделиш 16 милиона лева от все пак не твърде щедрия бюджет на общината за спортни нужди, това е повече от предизвикателство. Аз пътувам за една дискусия, която утре ще се проведе в Русе за бъдещето на българските деца, за държавната политика по отношение на младите. Няма по-добро решение на всички предизвикателства, които стоят пред българското дете от наркоманията до престъпността, от това, което вие предлагате тук с тази великолепна зала. Освен общинското ръководство, искам да поздравя целият екип, ръководство, проектанти, строители от Глав Булгарстрой, защото след като могат да построят такова великолепно съоръжение, аз съм сигурен, че следващата стъпка е да построят подобни зали в Сочи за предстоящата Олимпиада и да защитят името и на българския строител, който по нищо не отстъпва на славата, която са създали българските спортисти. И накрая бих искал да пожелая на всички ви много весели, приятни мигове тук, в тази зала, която идва да покаже, че само кофене, само добро място за инвестиции, привлекателно място за много от водещите български и чужди инвеститори. Само Пов става все по-добро място за живеене. Привлекателно място за живеене. Само Пов е добрия пример, че в България се случват и хубави неща. Още веднъж честито, бъдете живи и здрави! Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.